Здравейте! Казвам се Вероника Михайлова и съм управител на RightSway, компания за кариерни услуги и коучинг. Занимавам се с кариерно ориентиране от 2012 година, като за този период съм консултирала над 400 младежи. Освен това бях отличена на европейско ниво с наградата на Euroguidance за успешни практики. От 2015 година съм сертифициран към ICF Coach. Какво мога да направя за вас? Ако вие търсите своя кариерен път или сте изправени пред определени предизвикателства, дали в професионален или личен план, то тогава аз съм вашия човек. Независимо дали става въпрос за вашите решения или за решенията на вашите деца и възможностите пред тях. Вярвам, че с желание и мотивация всичко е възможно. Вярвам, че трябва да превръщаме мечтите си в цели, които да преследваме и да постигаме. За мен коучингът е просто средство това да бъде по-лесно достижимо. Благодаря.